След 2 дни почивка отново на път. Предстои да мина през най-източния дял на Средна гора – Сърнена гора, който започва от река Стряма. От Хисаря до село Свежен се кара по асфалт около 40 км.
Заслона е заключен. Ще се спи на пейките. В високите части на Средна гора обитават вълци и лисици. В ниските части е пълно с чакали. За да държа животните на почтено разстояние от мен, включвам фенерчето на мигане и лека нощ. Thank you.
колкото по-наисток се отива, толкова по-ниска става Средна гора. Тези върхове са от около 400 до 600 метра надморска височина. Крайните източни части на Средна гора са обширни и заоблени. Thank you.
Остатъци от връхчета на Средна гора. Транс Средна гора 2018 е към своя край. Две седмици по билото на Средна гора с велосипед е едно вълнуващо приключение, което си заслужава да се преживее. Нужен е велосипед, малко оборудване, малко екипировка, малко храна, малко свободно време и голямо желание за пътешествие. Успех на всички, които ще пътуват по този маршрут!